Детското развитие е сложен процес. Първите години от живота на човек са ключови за здравето и благополучието му в дългосрочен план. Ето защо ранната интервенция е от изключително значение за пълноценното развитие на децата с специални нужди. Във Варна вече 10 години в тази насока ефективно работят специалистите от Карин Дом. Това е една услуга, която конкретно като такава сме развили от преди 10 години, като към терапевтичните услуги, които преди предлагахме за децата и семействата, в които също работихме с деца от бебета, просто привнесахме някои нови елементи, като групата за игра, домашните визити, което е същността на ранната интервенция, сърцето бих казала даже на ранната интервенция. Привнесахме библиотека на играчки и много други, които се случват, да речем, това да направим посещение в родилния дом, да работим с родителите, с децата на детската площадка, в детската градина. Малко по-различен е модела на ранната интервенция, който започнахме да развиваме преди 10 години. Хубавото е, че този модел вече дава резултати и има много деца, които сега вече са на 10, 12, 13 години и виждаме техните успехи в било в детска градина, било в училище. Виждаме, че те се справят чудесно сами. Не е необходимо да имат социални асистенти. Ако има ресурсно подпомагане, то е минимално или въобще са без ресурсно подпомагане. Ето един начин, нали, инвестицията, която сме вложили в началото преди 10 години, сега да се връща. Едно обезпокоено семейство понякога е затруднено да даде нужната подкрепа на своето дете и има нужда от някой, който да му помогне. Така че възможно най-рано, още от бебешка възраст, още когато възникнат някакви въпроси, е хубаво родителите да потърсят подкрепа, дали от лекар, дали от колега логопед, специален педагог, физиотерапевт, някой, който да може да му даде ценни съвети и да му каже дали всъщност неговите притеснения са основателни. А иначе казвам от 0 години, защото децата се развиват най-активно от 0 до 3 години и съответно могат да имат най-добър прогрес в тази възраст. Така че е много-много ценен период детето да се подхване отрано и също така да бъде ангажиран родителя и родителя се чувства комфортно в ролята си на подкрепящ детето, а не просто да стои зад вратата и някой терапевт да работи с него. От изключително значение. Колкото по-рано бъде открит проблема и колкото по-рано се започне терапия, колкото по-рано родителите разберат, че тяхното дете има проблеми и е необходимо да го подкрепят, толкова по-добре за детето, защото се минимализират в последствие някакви дефицити, които биха били примерно, биха били дали някакъв негативен отпечатък върху развитието на детето по-нататък. Колкото по-рано се открият проблемите, толкова по-добре. Това предполага, че децата ще влязат успешно в училище, в детска градина и ще бъдат успешно приобщени и включени. За ранната интервенция разбрахме от нашия педиатър, след като аз наблюдавах проблеми в поведението. Поне за мен е странни неща в поведението на детето, още повече има и по-голямо. И свързах се с Карин Дом. Оказва се, че идват вкъщи на място. И в крайна сметка дойдоха специалисти, направиха обследване. Установих, че всъщност всичко така или инак и най-добре да е от родителите да тръгва, защото ние сме 24 часа в денонощието с детето. Получихме подкрепа, съвети, как да реагираме, какво да направим, с какво да го занимаваме, така че и на него да му е интересно и да постигаме целите си и в крайна сметка резултатите са на лице. Аз мисля, че всеки родител има някакво вътрешно усещане, когато нещата не вървят добре.
За какво наблюдавам? И смущения, свързани с храненето, с самостоятелността, с това дали има добър контакт с родителя, с това дали забелязва другите деца, с това спи ли спокойно. Въобще, дали ежедневието на детето е такова, каквото трябва да е в представата на родителя. От дете, което въобще няма визуален контакт, нали, и обикаля с един кабел напред-назад из стаята и въобще не може да му ангажираш вниманието по никакъв начин. В момента сяда, храни се сам, облича се сам, съблича се сам, говори прости изречения, има доста сериозен пасивен речник и започва вече да се усеща някъде в света, като заявява, че аз ще направя нещо. Та, да, има комуникация с него, въобще съвсем, съвсем различно е. И прогресът продължава всеки ден, което е радостно. Имаме много групи, които подкрепят семействата. Група по семейна медирана интервенция, която аз водя, тя е за деца от 0 до 3 години. Колега-психолог води група за деца от 5 до 7 години, само че тя е конкретно за децата от аутистичния спектър. Имаме група за игра, която е от 0 до 4 години. Така че има различни интервенции, но всъщност пак искам да наблегна на това, че фокус е семейството, че някакси ние не сме командващите и казващите какво трябва, нали, в къщи задължително да направи семейството. По-скоро намираме къде е зоната на комфорт на семейството. Никой не може да задължи едно семейство да си играе с детето, не може да задължи конкретна рутина да прави. Просто опитваме да оптимизираме дейностите, които детето има възможност да извърши със своето семейство, как семейството да се чувства още по-комфортно в тях, за да прави нещата с удоволствие и да вижда по-бързи резултати. За изминалите 10 години от услугата са се възползвали над 850 деца. Терапевтите от фондацията често обменят опит със свои колеги от страната и чужбина. Връзката ни с Карин Дом датира от доста време, 7 или 8 години вече, не мога точно да си спомня. И просто беше една така инициатива от моя страна. Исках просто нещо да направя и да се свържа с някаква организация. И Карин Дом, когато направих така ресърч на интернет, ми направи най-силно впечатление като иноватори, хора с много силно желание да променят нещата в България, което беше доста отдавна и нещата бяха доста по-различни тогава преди 7-8 години. Има ли много да се променят нещата тук в България, що се отнася до децата с специални образователни потребности? Ами, то винаги трябва да се стремим към промени и към подобряване. Същото правим и в Великобритания. Мисля, че системите са и като развитие, и като разбиране са доста различни, но има и много сходни елементи. За мен винаги трябва да се, и това казвам на моя екип, винаги да се стремим да се развиваме като хора и като екип. За мен най-важното е да се работи за разбиране, широко разбиране на всички специалисти, не само тези, които работят с децата, тези в общообразователните училища и всички за тази толерантност към децата с специални нужди и разбиране на техните нужди. Аз винаги съм била много отворена към споделяне на опит. За мен това е много важно, да се споделя този опит и това го правим вече повече от 7 години. Така че ако питате колегите от Карин Дом, доста от методите, които те прилагат, това са от нашите общи така, тренинги и когато хора са идвали при нас на място и сме обучавали, както и те, разбира се, имат много голям достъп до всякакви други неща, но това, което искам да споделя, най-вече на къде в момента са тенденциите в Великобритания, какво се прави в за работата с деца с специални нужди. Така много промени от 2014 година настъпиха и за това кои са точно педагогическите подходи за тези деца. Най-вече организацията, работата, екипната, но ние говорим за големи екипи, все пак ние сме доста голямо училище с много големи екипи и това как изглежда един ден. Т.е. не част от тях и терапевтични групи, аз говоря за ден от 9 часа до 3. Нали, как изглежда деня на едно такова дете и какво се случва в едно специално училище в Великобритания. Така че винаги съм била много отворена за моите, така, да споделям на опит с колегите от Карин Дом.
Специалисти от Медицинския университет във Варна също съдействат активно на терапевтите в Карин Дом. Партньорството с фондация Карин Дом между Медицинския университет и самата фондация е много дългогодишно и то се разширява във времето. Една от областите на сътрудничество е хранителните проблеми, хранителните затруднения, хранителния статус при децата със специални потребности. Това е област, в която си партнираме с Карин Дом през последните 2 години. Има докторант към катедрата по хигиена и епидемиология към факултета по обществено здравеопазване, доктор Албена Тонева, която се занимава с едно много прецизно обследване на хранителните затруднения на тези дечица. Вярваме, че това е изключително важно и в световните екипи, които подкрепят децата със специални потребности, винаги има диетолог, който да прави една много прецизна оценка на това доколко здравословен е режима на хранене на тези деца, тъй като той има отношение към мозъчното развитие, към развитието на костите, на мускулите, т.е. има отношение както към интелектуалното, така и към двигателното развитие на тези деца. Виждаме, че има какво да се работи. В България все още не е традиция в екипите, подкрепящи тези деца, да има диетолог и нашите проучвания са една основа за по-нататъчни интервенции в тази област. Медицинският университет и Карин Дом организират съвместно след дипломното обучение за ранна детска интервенция.